Добър ден! Ние идваме с една много специална мисия при вас. Здравейте! Здравейте! Това са моите момичета, златните момичета. Здравейте! Искаме много да ви зарадваме за Коледа. Нещо много специално сме ви донесли. И елате, момичета, защото искаме да изкарате наистина една истинска Коледа, като едно щастливо семейство. Само да ви кажем, че тук има всичко, което се налага да има едно истинско щастливо семейство на трапезата си на най-хубавия празник Коледа. Има специално направена, много се радвам. Има пуйка, има първокачествено месо, кашкавал, питка специално направена за вас, колбаси, много хубава коледна играчка. Наистина да направите децата, вие и да сте много-много щастливи на Коледа. И нека това да е началото за малко повече щастие във вашия дом, да сте здрави много, да са здрави и вашите деца. Които да изкажа благодарност, вълнение, всичко. Даже в момента пак се вълнувам от това, което ми се случи. Никога до сега не ми се е случило такова нещо. Да получа такъв коледен подарък. Наистина ли добрите жестове са такава голяма рядкост напоследък в живота? Да, за съжаление. Бих казала, че хората като че ли станаха много лоши и студени, и въобще всеки ден се сблъсквам с какви ли не такива житейски неволи. Разкажете ми малко повече за вашето семейство. Ми, майка съм на трима сина. Близнаци имам в 12-ти клас сега, един по-голям син. Работа на минимална работна заплата, знаете, в сферата на здравеопазването. И се бориме, да оцеляваме. Голяма е борбата с трима сина, как се справяте като цяло? И благодарение на това, че са ми много добри децата, разбират кога има, кога няма, научени са на лишения. Наистина, благодаря на Господ, че им отгледах добри деца. За какво мечтаете? Преди всичко за здраве. Ето ги нашите коледни герои. Усетихте ли какво означава любов в действие, момичета? Ами аз доста се развълнувах от това нещо. Усетих радостта в очите на хората. Мисля, че те много се зарадвах. Хубаво е, когато мислим един за друг, нали? Хубаво е, да. Това най-хубавото нещо. Хубаво е, когато правим хората щастливи и дори един малък жест, да подарим най-малкия подарък на хората, които обичаме и дори тези, които нямат възможности и видим колко са щастливи. Това е незабравимо. Това е най-хубавото нещо, което може да се направи. Диана, две думи за кампанията. Това не е кампания, това е любов в действие. Това наистина не е кампания, това е истинска любов в действие. Това, което усетих и преживях, това, което преживяха и усетиха моите момичета, е нещо много повече от спечелването на един златен медал на световно първенство. Щастлива съм, че видях сълзите в очите на моите момичета от това, че направиха щастливи тези хора. Щастлива съм, че тези хора се разплакаха и бяха истински щастливи от това, което им се случва. Вярвам, че това ще бъде една много поучителна кампания, че тя ще бъде старта за това хората да се обърнат към сърцата си, да се слушат в сърцата си, да помогнат кой с каквото може. Не е важно да имаме средства, важното е да имаме голямо сърце. Да носим любовта в сърцето си. Много съм щастлива и се гордея и ще запазя този спомен дълги години. И от тук нататък смятам, че всички трябва да продължим по този начин. Весели празници! Holiday Heroes!